Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с първата ни тема тази сутрин. Сега ще включим по телефона адвокат Валентин Савов, председател на Международната фискална асоциация в България. С него ще коментираме законопроекта за мерките при извънредно положение, прият на второ четене от правната комисия в парламента вчера. Добро утро! Добро утро. Адвокат Савов, предложението за авансовия корпоративен данък предизвика много негативна реакция от страна на бизнеса, от страна на най-различни съсловни организации. Защо се стигна до там? Предизвика такава реакция с право, тъй като мярката не беше съвсем логична. Принципът, който се застъпва, е, че авансовия данък, авансовите вноски се определя на база прогнозна печалба за текущата година. В момента с предложенията от вчера всъщност се опитаха да се определи авансов данък на база на предходна година, на печалбата на предходна година, която беше и доста печеливша. Основният проблем всъщност тук е концептуален. Не може да се изисква от едно дружество, от един бизнес, който не оперира, който е спрян с заповед на правителството, на Министерството на здравеопазването, да плаща авансов данък, определен по печалби, по резултати от предходни години. Какво щеше да се получи, ако в крайна сметка това предложение на ГЕРБ беше прието? То все още не е изключено, може би, да се приеме напълно, тъй като предстои разглеждането на законопроекта на второ четене в зала, но поне сигналите са за сега, че няма да бъде прието. В предложението се съдържа и задължение за бизнесите да заплащат тези вноски, както и невъзможност да ги променят с декларация, което щеше да доведе до натрупването на много големи задължения от бизнесите, които просто не могат да платят този авансов данък, тъй като нямат текущи приходи, тъй като са спрени, затворени. Вие прочетохте ли мотиви на управляващите, на депутати от ГЕРБ, на финансовото министерство, с които се предложи това предложение? Аз самият не открих такива мотиви. Както видяхте вчера на самото заседание, докладите, мотивите бяха доста объркани и самите участници в комисията не можеха да се ориентират добре какво точно гласуват. Разкажете ни повече за самото заседание, т.е. какво се случи при обсъждането на този текст? Как реагираха депутатите от различните групи? Самият аз не съм присъствал. Присъства представител на Българската стопанска камара, господин Станислав Попдончев. Ние го гледахме онлайн, както и всички останали. Продължи повече от 8 часа и това беше също една от силно дебатираните теми. За радост на всички очакваме, че това предложение беше оттеглено и няма да се върне отново в текста в законопроекта, който ще се гласува днес. При това положение как ще се изчислява авансовия корпоративен данък тази година? На база прогнозна печалба за 2020. Т.е. бизнесите ще могат да преценяват каква печалба да очакват, каква печалба очакват и на база на това ще определят авансовия си данък. Това ще бъде ли реално облекчение за тях? Да. Разкажете повече какво се случи с сроковете за деклариране и плащане на някои видове данъци, за които и Международната фискална организация, и браншовите счетоводни организации, и работодателските настояваха да се приемат. В крайна сметка ще има ли такива облекчения? За сега те остават в текста на законопроекта, като срока за подаване на годишна данъчна декларация и внасяне на корпоративните данъци по ЗКПО се удължава до 30 юни 2020. Срокът за подаване на годишна данъчна декларация от физически лица и внасянето на данъци само за лицата, извършващи стопанска дейност като търговци, се удължава до 30 юни 2020 година. Отстъпка ще се запази, ако декларацията е подадена и данъкът е внесен до 31 май 2020. Удължиха се също сроковете за подаване на годишни, удължават се сроковете за подаване на годишни финансови отчети до 30 септември 2020, както и за публикуване на декларации за липса на стопанска дейност. Този срок се удължава до 30 юни 2020 година. А какво се случва с сроковете по закона за данъка върху добавената стойност? Там ще има ли промени? Не, там за сега няма промени, нито има промени в сроковете за плащане на социални и здравни осигуровки. А за такива промени настоява бизнесът?
настоява бизнеса и това не е практика, която е изолирана или която ще бъде изключително за България. Много от държавите в Европейския съюз са предприели такива мерки. Отсрочване на задълженията за плащане на ДДС на социални и здравни осигуровки. НАП няма да запорира имоти и активи до 13 април. Това е един от акцентите в законопроекта, който беше изваден от медиите тази сутрин, от вестник 24 часа. Бихте ли казали повече? Четейки текста, трябва да видим окончателния текст, който ще бъде гласуван, но текста, който е в законопроекта, всъщност спира принудителното изпълнение, висящо принудително изпълнение, но публичният изпълнител все пак може да налага обезпечителни мерки при определени условия, т.е. да налага запори или възбрани. При какви са тези определени условия? Например, когато счете, че фиска може да бъде увреден, че лицето може да се укрие и да укрие себе си или да укрие имущество, така че да усуети събирането на вземанията на НАП. Има ли други текстове, които ви притесняват? Текстове в закона за мерките при извънредното положение, които ще дадат прекалено големи правомощия на някои от органите на реда, на някои от службите? Това, което ме притеснява най-вече, аз мога да коментирам други мерки и правомощия на други органи, освен данъчните. Това, което ме притеснява, е, че самия законопроект може да предостави много повече мерки, които да облегчат бизнеса. Так, по пример на държавите, дори заимствайки от други държави от Европейския съюз, където мерките считаме, че са много по-всеобхватни и много по-щадящи бизнеса. А мислите, че тези мерки, предложени от българските депутати и въобще управляващи, са недостатъчни, така ли? Аз мисля, че отсрочването на задълженията за данъци са приемливи и са много полезни, но мисля, че могат да се вземат все още допълнителни мерки. Отново твърдя, че това би трябвало да бъде отлагането на плащането на ДДС, дори и за определен период, както и на социални и здравни осигуровки. Бихте ли дали пример за държави, които предприеха по-правилни и по-сериозни мерки за подпомагане на бизнеса? Не бих казал, че са по-правилни, бих казал, че са по-всеобхватни. Например, Дания спира плащането на ДДС за определен период, също прави и Франция. Кипър, например, се спира за 2 месеца задълженията за плащане на ДДС, като не се начисляват и лихви. Там дори се намаля и ставката на ДДС за периода до месец май 2020 година от 19% на 17%, а в сферата на туризма от 9,5% на 7,5%. Белгия също разсрочва задълженията за ДДС и социални и здравни осигуровки, имуществени санкции и глоби. В Италия също има такава мярка, отсрочване на задължения за данък при източника, социални и здравни вноски за месеците март и април, както и заплащането на ДДС за месец март. Спират се и принудителното изпълнение в тези държави. А вие чухте ли мотиви от страна на управляващите? Защо те са против евентуални облекчения, свързани с данъка върху добавената стойност? Предполагам, че тяхната идея е да се осигури все пак някакви постъпления към хазната. Това е едно от основните пера в бюджета, да? Да, така е. Но считам, че в момента е изключително важно да се опази бизнеса, за да може той да съществува и да преживее тези 1-2 месеца, които му предстоят, да работи затворен при ограничени условия, при намалени приходи. Това, което се предлага, всъщност не е освобождаване от този данък. Това е само едно отсрочване за определен период от време. Точно така е. Благодаря ви много за това включване.